Така предложеният законопроект на практика в голяма степен преповтаря гласуваните от Вас промени в Конституцията на Република България, като тези промени не решават проблемите на съдебната власт, дори в голяма степен и ги задълбочават. Задълбочават ги, освен всичко останало, и поради обстоятелството, че се прахосва обществен ресурс и време, насочени в неправилна и рационална посока, в посока и релевантна за решаване на проблемите, на реалните проблеми на съдебната власт, каквито са дисбаланса в натовареността на съдилищата, бързината и качеството на процеса, обучение и кадрово обезпечаване на самата система, отвореност и несамодостатъчност на същата. С цел повече прозрачност и независимост се предлага членовете на Висшия съдебен съвет от квотата на съдебната власт да се избират пряко чрез тайно гласуване, съответно от съдиите, от прокурорите, от следователите. Така описана обаче процедурата предполага именно обратното. Влияние върху магистратите, особено в едноседмичния период между първото и второ гласуване, между представяне на кандидатите и гласуването за тях. Както и липсата на представителност от останалата част на страната извън София, разбира се, където ще се проведат и изборите, защото според член 29Л, алинея 1, гласуването е тайно, се извършва с хартиена бюлетина по образец, утвърден от пленума на Висшия съдебен съвет, която се пуска в избирателна кутия. Кутията, уважаеми народни представители, е тук в София, а се гласува за цялата страна. И в преходните заключителните разпоредби, съвсем блакетно, но понеже може би е модерно, е записано, че в случай, че преди избора Висшия съдебен съвет внедри система, която да гарантира тайната на гласуването и свободното волеизявление. Електронното гласуване отменя възможността за гласуване с хартиена бюлетина. Уважаеми колеги, коя е тая система, която може да гарантира свободното волеизявление? Нали ясно съзнавате, че свободната воля и техниката се намират на различни плоскости, както философски, така и логически. В член 29г, алинея 4 се въвежда един, мисля, противоконституционен текст, като се създават един адхок съд, състоящ от съдии от ВКС и Върховен административен съд, т.е. един смесен съдебен състав. И тук е записано, че решенията под допустимостта на предложенията могат да се обжалват в 3-дневен срок пред състав, състоящ от 3 съдии от Върховен касационен съд и 2 съдии от Върховен административен съд, определени на принципа на случайния подбор чрез електронно разпределение. Решението се постановява в 7-дневен срок от подаване на жалбата и е окончателно. Тук може би е и място да ви напомня член 119 от Конституцията на Република България, който гласи: правораздаването се осъществява от Върховен касационен съд, Върховен административен съд, апелативни, окръжни, военни и районни съдилища. Извънредни съдилища не се допускат. Кои са извънредните съдилища? Тези, които се създават за определен казус адхок. Нима това не отговаря на термина извънредни съдилища. Този текст е категорично, според мен, противоконституционен. Как да коментирам и новата алинея 4 на член 34, в която е записано, цитирам, не се допуска въздържано гласуване. Прочитайки тази алинея, единственият смислов и логически извод е, че не се допуска негласуването, т.е. бездействието, а не да се гласува въздържал се, каквото може би идеята на вносителя. Тази идея обаче не кореспондира с идеята за свободна воля и независимост на магистратите, след като им се указва как да гласуват, и то явно. Целта очевидно е лесен контрол върху тях, както от ръководителите на съответните колеги, така и от заинтересовани благосъстоятелни лица. В член 37 е записано, че в състава на комисията по атестирането и конкурсите, както при съдийската, така и при прокурорската колегия, наред с членовете на ВСС, се включват и действащи магистрати, които се избират от пленума на ВКС, Върховен административен съд и от Общия събрание на ВКП, Върховна административна прокуратура и следствието. Нека да ви напомня, че членовете на ВСС се избират с 2/3 от народните представители и с пряк избор от всички магистрати, именно според това предложение, според този законопроект. Това е като в комисията на Народното събрание, освен депутати да участват като членове и хора, предложени, например, от ръководството на парламентарните групи. В тази насока е становището на Висшия адвокатски съвет, според който по време на мандата си магистратите, членове на ВСС, следва да преустановяват изпълнението на трудовите си задължения като магистрати, което важи за всички останали членове на Висшия съдебен съвет. Първо, обемът на дейност на ВСС е твърде голям, за да е възможно да се извършва качествено при продължаване изпълнението на магистратските функции.
Второ, ще се създадат множество хипотези за явен конфликт на интереси. Трето, неизбежно, неправомерно и неимоверно ще се засили ролята на администрацията на ВСС, която на практика ще вземе по-голямата част от функциите и правомощията на ВСС, респективно на членовете на ВСС, и ще се получи зад коалиция на ниво администрация. Тук отново няма да има представители от съдилищата извън София, защото те ще се определят тук най-вероятно от пленума, както е записано, а разбира се, пленума в по-голямата си част се състои от хора и ще бъдат включени в тези комисии магистрати, които на практика работят тук в съдилищата и прокуратурата в София. Уважаеми народни представители, въпреки убедеността, с която ни се предлага този законопроект, мисля, че същия не е съобразен с реалните проблеми в системата на съдебната власт. Не ги разрешава. Няма характер на цялостен, логически и целево обоснован законопроект, а остава привкус за работа на парче, без ясна и обоснована цел и следствие от приемането му. Този закон единствено преповтаря последните промени в Конституцията на Република България, а те сами по себе си са гарант за липса на реална, последователна и нужна реформа в системата на съдебната власт. И извинителна бележка за предкласните ръководители от Брюксел. Ще завърша както и започнах. Не може да решим проблемите, като използваме същия начин на мислене, който сме използвали, когато сме ги създавали. Поради тези други непълноти, аз не бих могъл да подкрепя този законопроект на първо четене. Благодаря ви.